Реката ви е изхранвала с богатия си улов. За съжаление обаче, днес рибарите все по-рядко се радват на пълни мрежи. Една от причините за това е бракониерството. С искане то да бъде криминализирано, членовете на спининг клуб Стари Видри разпространиха в цялата страна петиция. Тя е адресирана до министър-председателя, министъра на земеделието и до директора на Агенцията по рибарство и аквакултури. Сега имаме връзка по скайп с Стефан Минчев, председател на спининг клуб Стари Видри. Здравейте, господин Минчев. Здравейте. Какво провокира инициирането на петицията? Ами вижте, те риболовците в България по официални данни са около 200 000 души. По принцип всички искаме да практикуваме любимото си хоби, да има много риба, да е чиста природата, да е приятно около нас. Но в последните години, за съжаление, бракониерството нанесе огромни щети върху популациите, рибните популации. Рибните ресурси са намалени до минимум. Става дума за бракониерство, крупно бракониерство с мрежи и с електрически технически устройства, с електрически ток се убиват огромни количества риба, които след това се разпространяват в магазини, ресторанти и така нататък. Този нерегламентиран улов на практика би трябвало да се криминализира бракониерството, да се промени и допълни член 238 от наказателния кодекс, защото той в момента предвижда само с взривни материали, с отрова и така нататък да попадат под ударите на този член от наказателния кодекс. Ние искаме да се инициират законодателни промени и бракониерството с ток и с мрежи също да бъде криминализирано. А основните искания и предложения за промяна, които са заложени в тази петиция? Да, основните ни искания, те са няколко. Първото, аз вече казах за него, да се криминализира бракониерството с електрически ток и мрежи. Второто, което също е много важно, да се създаде възможност инспекторите на ИАРА, това е Изпълнителна агенция по рибарство и аквакултури, да проверяват рибните магазини, магазините за продажба на риба, заедно с органи на МВР и органи на ДВСК за точно такъв улов, който след това се предлага в магазинната мрежа. И при намиране на риба с неустановен произход, да се съставят съответните актове на собствениците на магазини и те да понасят някаква наказателна отговорност също заедно с бракониерите. Доколкото знам, имате така предложение любители рибари да бъдат доброволни сътрудници на инспекторите от ИАРА, да могат да изискват документи, риболовен билет за проверка, например. Ами да, това е едно от исканията ни също. Ние считаме, че по този начин контрола ще бъде доста засилен, ако има риболовци, които са авторизирани да правят тези проверки. Те ще помагат само на инспекторите на ИАРА. Разбира се, то трябва да има и конкурс, за да може да се определят тези лица, които да получат карти на доброволни сътрудници на агенцията. Но това може да се регламентира също по законодателен път. Това също е едно от исканията ни. Друго искане, което също е важно и според нас ще даде положителен ефект, е на големите държавни язовири, това са Жребчево, Тича, Искър, Батак, Доспат и така нататък, да не ги изброявам повече от 30 са. Това са язовири с национално значение. Да се създаде една база на ИАРА, където да има постоянен контрол от техни органи, в това число да разполагат с лодки, с видеонаблюдение и така нататък. Контрола да бъде 24 часа. По този начин набезите на бракониерите ще се сведат до минимум. Също друго наше искане е проверките по водоемите, по реки и водоеми да се извършват на ротационен принцип. Например, проверяващите от град Бургас да ходят да проверяват варненските водоеми и обратно варненските инспектори да отидат да проверяват язовир Мандра и другите реки около Бургас. Пловдивските инспектори да ходят в Хасково. Просто на разменни начала, както се казва, един ротационен принцип. За да се пресече тази практика, в която инспектори от ИАРА покровителстват бракониери, за която постоянно пишете в вашите форуми. А колко хора подкрепиха петицията до сега?
Ами петицията, по наши данни, те още не са окончателни, тъй като подписката върви все още в пълен ход. Няколко хиляди души до момента са се подписали. Ние можем да кажем с точност на 2 декември, когато ще съберем всички подписи от магазините. Има и хора, които на ръка разнасят петицията и събират подписи. Имаме дори в Народния театър Иван Вазов сме оставили петицията. Срокът е до 2 декември, който желая да я подкрепи. Каква ще е съдбата на петицията от там насетне? Съдбата на петицията предвиждаме на 6 декември да занесем петицията заедно с подписката на господин Борисов, премиера на Република България, на господин Мирослав Найденов, министър на земеделието, и на господин Пламен Захариев, който е изпълнителен директор на ИАРА. Като на 6 декември предвиждаме в 13:30 да се съберем през сградата на ИАРА в София. Централно управление намира се на улица на булевард Христо Ботев, номер 17, и там в присъствието на медии да връчиме най-официално тази петиция и подписката към нея на господин Захариев. Благодаря ви, господин Минчев. Успех в отстояването на каузата и, разбира се, на Слука. Благодаря ви и аз.